Flashback. На мое 12, двама зад храст. Горе, долу? Горе. На билото на хълма. Ще отида напред и ако мога ще ти кажа. Дори като си е там, ще мина и аз тогава. Добре, сега въпросът е да ходим нагоре. Мога да видим с синикот. От нас има синикот. Добре, тръгвам. Двама. Заред! Да. Давай, сега ти е момента. Трябва да имаш един надясно. Единият ти е надясно, другият ти е направо на твоя 12. Точно до билото и в края. Добре, движа! Аз ти ги криех, ама много са ми далече. И се крият. Браво. Аз съм на 2, останали пълно зле. Някъде пред нас. Видям го. На дървото на 12! What are you doing? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Убит! Snake, are you okay? Snake? Snake! Днеска Юр да бос, давай. Така, защото Долу им отгоре пак. ако отиваме пак център, чакай да съм малко, нека те да са нагоре. Ако от тук минем център, отгоре супер много ще ни имат в кръстосен огън. Тъй, че по принцип помня, отдолу те там ще ни убият, тъй, че най-добрият вариант е ли пак да ги заходим отгоре, или просто от тук да се опитаме. И двата са късмет. Едното отгоре пак ще ни чекалят от другия край, другото е ако сме тук по средата, сме на кръстосен огън.
Да чуеш си Зиокс? Какво искаш? Кръстосен огън или да ходим и да ни бият? Пъкът. Кръстосен огън, добре. A few moments later. Моя 12! Обед! What are you doing? Making a mistake. Making a mistake. Моят трипса имам вече 5 наши хора. Съм да го да кажа. А, браво, обед! Браво! Добър изстрел! This is getting out of hand. Now there are two of them. Чета вече съм жив, статус. На входа на бункъра съм край. Съм химотвам край. What's up with it, motherfucker? What's up, baby? Did you miss me? Държата пред бункера са и по сам огън. Край. Последния момент е видя. Една става горе на билото, спрямо да седим долу.
Червен! Взех двата снайпера, които пазиха бункера. Взех двата снайпера, които бяха от левия край на билото, които пазиха бункера, край. Пробваме влезем директно. Това сграда, където ни пазите, билетите не взеха нас, така ще му пробваме. Край. Oh no! Gringe! Oh no! Oh no! Три точно си край. Come on, you motherfucker! Oh shit! God damn it! Same shit! Different guy! So somebody had to do it. Какво викаш? Жълт! Добре. Нали знаеш, че това не е никак. Като ти трябва да отговориш. What are you fucking gay? Това има ли го в правилник? Да. Добре. Тогава съм мъркам за... Нито да лъжеш, нито да си мълчиш. Come on, don't bullshit me. Actually, quantum mechanics forbids this. Съдия, може ли един бърз въпрос? Прочел съм правилник, това не го видях. Когато ми питат за цвят, задължен ли съм да казвам цвета? Не. Добре, защото сега имах спор с един снайпер. Не се дължа, разбира се. Добре, да го питам. Даже лично аз, ако знам какъв ти е цвета, знам гарантирано казвам твоя, и аз това правя, защото ми казаха, че било по правилника тук забранено да лъжа или да не си казвам цвета. Не. Добре, това беше цял въпрос. Не мога ме накажа. Да, добре, благодаря много. Приятен ден. 12 seconds later. Прикривам по 9 от стане. Спирам да прикривам 9. От тук, евентуално аз мога да опитам отдолу да го взема. Да вляза отдолу. Нямаме хора, които да те прикриват, освен мене. Ами, защото ако изляза тук отгоре съм на мушка сигурност. Сигурно сме всички. Затова ако искаш пази тук си оправим късмета отдолу, пък какво стане. Чакай. Горе има още един! Ще зареждам на другия хълм. Ще отида в буса. Браво, нас. Който е ще топчета по-късно. За сега.
Как не ме оцелваш? Оцелива! Давай, оцелива, трябва да съм мъртъв. Не си ме оцелил, давай. Ей, само оцелив. Не, стана ми жал, човек, смисъл. Кила си е твой. За нищо смисъл, спорта е, трябва да се накефим. Аз казвам, че там не мога да съм сам. Ево тук, моля ли остани? Опа! Аха, видях ги. Един е ударен. Тренирайте поинт. Тук нищо не е провалено. Там виждам. Кой има там? Наши. Червени сме. Аз от оранжевото, нали? Знам, за това ти казвам. Добре, момчета, къде са? Чакайте, тук сме много хворни. Не знам, много хора сме тук да се разпределим. Еми, към нашите деца. От тук, не от тук. Ще излезем от там. От тук сме на Кръстосен огън. Къде? Не искам да ме нашият. Къде има шивна врата сега? Еми, отпред има. Ето е. Тук е задънена улица на... Boring! Напред имаме хора. Знам. Не познавам мапа, не знам много къде да хода. Ама аз котика е. Така, аз бях от 9 тук, това е... Пред нас 12 часа. Добре, от тук е кофти. Аха. Да. Ето, даже чу. Но добре. Да се опитваш да се криеш зад клонки от мене, шефе, не работи. Аз съм pay to win малко. Еми, гледам ги как се стряскат и изведнъж топчето както минава. Добре, шефе, добре.